това. Значи ще набия с това прекъсване. Така, това е нашата къща. Малко е разхвърлено вътре. Мъничко. Не тук много, ама мъничко. Утре ще дойдем и ще приготвим багажа и ще живеем вътре. Така. Какво ще правим вътре? По това тук. Вътре има още една тръба и вътре ще се пие. Ама мамо, мен пускаме да пипнем бревата. Виж, децата си играят там. Виждаш ли? Децата е там си играят. Ти си ходиш там да си играеш. Сколко е близко само? Много близко. Знае ли ми? Да. Харесва ли ти? Аз съм си купила едно билече да го изтрия, да видя какво ще се случва. Я съм го стигна. Ще остава тук, ще седиш една седмица тук. Има стопи. Не. Ти ми ги открадна. Мъкни. Един милион. Мимен, къде ме остави? Това е там мърсотия, бе. Забравя се за букте. Маме! Мамо, ти се сети. Опитах се да прескоча през прозорците, ама те са щупени и се спасах гащите да седа така, клекнала хората, седнала, за да не ми видят гащите хората. Чакай, обстяш по вид час. Айде да върни, че имам важна среща. Ма скъсани са ми гащите. Бе! Ама вижда ми са задника! Защо не си вътре? Влез. Задника ми се вижда. Влез вътре, бе, момиче. Ма гледай ми задника! Добре, ма влез вътре, що си виж навънка? Как те щупени прозорци? Ти не си ми дава ключовете. Какво направя? Виж! Тръгваме цяло среща! С кой? С новия ти баща. Айде, ма! Ти си ужасна майка. Миша Бук. Ти си ужасна майка. Миша Бук, ставай, че си вълнува се! Няма хърба. У нас така няма, влизаш, се изкъпеш в валата. Айде, тръгвай. Гледай, по-яки си купи. Айде, тръгвай! Миша Бук. Маме, как е новата къща? Това ли тя? Да, това е тя. Браво, мама, пълен разкаж, дай да те гушна. Не! Мамо, защо? Маникюра ли искаш да ми развалиш? Не. Айде, тръгваме към бабата. Добре. Айде. Много хубава ме Мали, като чуеш 1 милион лева дарят. 1 милион лева, бе! Браво, бе. Да, виж къде живеем. Там. Виж тези деца, тук да тича. Виж тези деца. Виж тези деца, вие тук. Виж къде живеете. Боже, гледай. Виж тези деца, бе. Какви са тези деца? Спокойно, без нас. Ма какви са тези деца, бе? Тук ще ми разваля съм бабо. Ама бабо, скъсах се един ден гащите, ето виж. И мама не иска да ми купи нови. И сега трябва да хода е така. И сега бабо трябва да хода е така. Какво направо? Утре ще и купи. Абе, как утре начин на текста да пазарувам, а на дете да не мога купи? Да. Тя виж колко е алчна. Добре, миличко, утре ще ти купи майка. Стига, че ще заведе там да живееш. Не, няма да купиш букуца, ще купа майка. 1 милион лева. На вас нищо. И тебе ще вкарам в затвора. Ще вкараш ти. На мен ще ми купиш и дрехи. Ти ме запазваш ли? Ще ти купа! Втора потреба. Викай по детето. Трябва да оставаш пари. Колко ти вече са на конти? Спокойно. Ай си тръгваме. Добре. Да, ще много нахално. Ай, чао. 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 Чао.